Представи си френски десерт, който не само задоволява твоето желание за сладко, но и ти предоставя редица ползи за здравето. Открий нови и здравословни френски сладки изкушения, без захар, лактоза и глутен. Какво ще кажеш за френска тарталета от бадемово брашно, гарнирана с пресни сочни плодове, нежният аромат на бадеми, съчетаващ се с копринената текстура на кокосово мляко, създавайки истински празник на вкуса и свежестта, обгръщаща сетивата ти. Открий нови хоризонти с веган крем брюле, преосмислен класически френски фаворит, който ти доставя удоволствие без огризения. Блаженството на всяка хапка от невероятното шоколадово фондю с кокосово мляко. Кремообразно удоволствие, което не само ще поглези твоите вкусови рецептори, но и ще те пренесе в свят на чиста наслада, без капка лактоза. Наслади се на тези изкушения и още над 100 плюс рецепти за здравословни френски десерти. Без да се притесняваш за здравето си, ако имаш автоимунно заболяване и спазваш диетични режими, без да е нужно да имаш какъвто и да е предишен опит в приготвянето на десерти, без да се притесняваш, че ще качиш излишни килограми. Приготви ги бързо и лесно от уюта на твоя дом с първата в България книга за здравословни френски десерти без захар, лактоза и глутен. Поръчай още днес с 4 безплатни подаръка. Кликни на линка в описанието около това видео и научи повече.